Пиколо тромпет в изпълнение на Петър Македонски прозвуча за първи път на шуменска сцена в концерта на симфонията. Диригент беше Любомир Денев син, а в репертуара чухме композиции на Телеман, Жул Леви и шеста симфония на Шуберт. Петър Македонски е трето поколение изпълнител на тромпет и от дете опознава тайните на един от най-лиричните духови инструменти. По какво се отличава този инструмент от така стандартния, да кажа? По размера. Двата са така доста различни. Пико инструмента, пико тромпета се използва предимно за бароковата музика. Това е висок строй инструмент, свири една октава по-високо от нормалния Б тромпет, който е така доста често, най-често използван инструмент при тромпетите. Пикото е по-скоро за барокова музика. Младият изпълнител е един от основателите на изключително успешната образователна програма Fortissimo Familia, която запознава младата публика с класическата музика. Програмата е само за четвъртокласници от общо образователни училища, не само от музикално училище. За да запознаем децата с инструментите. Всъщност и аз отговарях за инструмент тромпет. Може би едно от най-смислените неща, всъщност, които съм правил, защото и до сега ми се случва 10 години по-късно да се срещам с вече пораснали деца, които ме питат, помните ли ме? Идва ли сте да ни показвате инструментите в нашото училище? Петър Македонски е солист на симфоничния оркестър на Българското национално радио и на Софийска филхармония. От няколко години участва в камерно дуо с пианистката Надежда Цанова.